Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Предният път направихме раздаване за Brawl Pass-а и днес ще изтегля победител. Така че нека първото нещо, което направим е да го изтеглим. И чакаме да заредят всички коментари. А те бяха май към 900, ако не се лъжа. А, 813. Окей, да видим. Кой ще бъде нашият победител, който ще получи безплатен Brawl Pass от мен? И това е юзър... не си написал името, късмет на всички. Честито, искам, ако може да ми пишеш по това видео, за да не ходя да те търся по това, но ако се наложи, ще те потърся. Трябва да си дадеш или имейла, или дискорда, за да мога да се свържа с теб и да ти купя батъл паса, възможно най-скоро. Така че не губи време, ей! А сега ние да си вземем батъл паса за себе си. И така, готови сме! Айде, let's go! Бутна ни до 17-то ниво. А нещото, което ви очаква в този епизод, е още едно раздаване, което ще ни готви за следващият Brawl Pass. Тъй като до тогава най-вероятно ще има това и още едно видео. Така че, ако желаете още сега да се запишете за раздаването на следващия Brawl Pass, условието този път ще бъде малко по-високо, защото... Не помня колко лайка бяха, но около 3600 бяха, си спомням за миналото видео. Този път трябва да съберем 5000 лайка и пак трябва задължително да коментирате и да се абонирате за канала ми, за да се запишете за това раздаване за следващият Brawl Pass. Така в следващите две видеа ще имате право да се запишете общо 3 пъти и накрая ще изтеглят директно с пускането на новият Brawl Pass победителят. Така че записвайте се веднага. Разбира се, като харесате видеото, получавате и бонус късмет. И в коментарът, който ще пуснете за записването, за раздаването, може да напишете какво ви се е паднало от стар дроп, след като сте харесали видеото. А сега да започваме с ранкет игрите. Като на първата ще имаме Gem Grab. Окей. Okay. Този Gem Grab ще взема Джеси. Предпочетох я нея пред Dynamite. Тъй като с ултът мога да защитавам центъра. Ще видим дали това нещо ще проработи. Опаля, ето ги джемовете. Въй, не съм оцелил никой до сега. Първият ми оцелен. Оле, умирам. Нищо, нищо. Първа игра ми е. Загрявам. Ох, ама той е с... Тия работи е много гаден. Сигурно си няма да съм стар плеер. Това изобщо да не си го помислям. Освен ако, нали, не обърна нещата до края. Сега ще видим. Не целих никой. Аха, ето сега вече обаче. Ето сега вече обаче. Лере, къде го сложих? То те ще го съсипят, да. Съсипаха го. Елате, Лесладори. Оп. Добре. Ето тук го поставям. Целен. Ай, тия гърмящи работи, как ми го убиват! Дай на майка, щеш да е по-добър срещу тези. Нашият се гътна. Абе, я се разкарай. Трябва ни едно уцелване. Добре, убиват ги. Браво, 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 браво. Слагам това тук. Не! Добре, машинката ми го уби. Взимай, взимай и бягай назад, TMZ. Ще я спечелим. Макар и да е доста лоша игра за мен. Мъртъв. Абе не е като да не направих абсолютно нищо, но със сигурност можех и по-добре. Така, айде! Мачкай! А така! Да видим. Направил съм 48 000. Добре, нашият е бил много по-зле. Опа. Нещо готино няма да получим. Brawl Ball, ле-ле! Защо Brawl Ball, бе? Ще взема Dynamite. Как, какво е това име ти? Сериозно ли, братле? Тук основно ще гледам да ги тупам. Има TMZ, някаква мумия и гробарчето, на което му забравих името. Едгар ли? Не. Как беше, бе? Офсета, nevermind. Сега ще мога да им щупя стените. Гери го как. А така, бягай. Как се смени посоката?
Малкия! О, не. Мога да стъмвам поне. Той, какво направи? Ай, сега и двамата! Добре, не успях май два. А, убих ги. Макар и с малко закъснение. Няма да мога да изтрям топката. Я взимайте натам. Така, чупим стената. А така, давай сега, стреляй! Браво, бе! Ето, за това го взех. Като им щупя сега стените е доста по-лесно. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, тия директно ръжби направиха. Ненормалници. Оп! И джи-джи! Това беше изи. А така, стар плеер, друго си е. Нито един път не съм умрял. Оп, като спечелим сега и всичките битки да минем тези мисии. Доста ще минем от нивата. Аз мисля, че този Brawl Pass трябва да го направят малко по-дълъг. Че при положение, че ни изстрелва толкова напред, има само 50 нива, доста бързо се минават. Мисля, че за около 5-6 дни, даже и по-бързо, могат да се направят. Продължаваме с третата игра, като отново се пада Brawl Ball. Пак Dynamite. EMZ, абе, то ние ще сме със същият отбор. Зехир, внимавай какво избираш, братле. Шели взе, окей. И той може да чупи. Така. Този нямам представа кой е. Но един я знам, че ще ни тормози много. Оп. Ей, не го оцелих. Ето този. Леле, колко е досаден. А, това е Пайпър? Мъртъв. Ох. Не ме убивай. Айде да ти чупя стената. А така. Припадай. Гад мръсна. Оп. А така. Давай, Зехирчо. Той го убивам. Ново. И джи-джи. 1-0. Пак не съм умирал. Вай, съсипвам ги. Леле. Давайте, гол. Няма какво да стане. Бах ти, бързата и добра игра. 35 000, той има 2000 дебич. Леле. Пръска Dynamite тука. Оп, в точките, а така. Трябват ни още няколко победи за още. Сега, мисля, че ще вдигна... Два, да. Супер. Следва стар дроп. Джем граб. Ви кажа честно, тия много бързо пикнаха. Сърч. Нямам сърч. Ще взема пак Джеси. Да се реванширам за предната игра. Имат Леон, чули? Едгар. Това колт ли трябва да е, не знам. Лошо. Доста лонг рейндж. И гадно отвратителни герой. Добре, бързо заредих този път машинката. Ай! Припадайте. Това му беше сянката. На малкия. Шебек. Ха-ха! Тай машинке би! Много малко му наби. Май ще губим. Не, колта има отвратително голям рейндж. И падна. Давай, машинката, не го цели, бе! Долу. А така. Дайте по това тука, бе! Айде, бе, хора, той е с многото! Моля ти се, уби го. Не го уби. Леле, те нашите какво фокусират, не знам. Триваци такива. А, пропусна всичко живо, браво. Пропусна и след това ми го наби. Маре, не, много е щупен колт тука. А така, леле, този колко е зле. Той им провали играта. Джи-джи. Браво на момчето. Алчен ли е, не го знам къв е, ама... Загубиха.
Няма какво да стане. Няма. Айде, лягай. Имахте сигурна победа. Не е толкова зле, Джеси, ама... Май ще си цъкам с Дайнамайка. Какво имам на Дайнамайк ново? Аха, миналия път това го получих. Не. Предпочитам си това. 5000 още малко ще мога да го взема. Също знаете ли какво? Отваряме паса. Сега. За да мога да го вдигна. И да го нацепя още повече. Айде. Няма да е в края на видеото. Ние май ще вземем и Нани сега. Отворили сме лимита. Стигнали сме лимита. Трябва да купувам. Аха, с това нещо мога да си купувам скинове. Въй, къв е то отвратителен скин. Този Мортис е готин, ама защо само за него? Аха, аз мога да си избирам героите. Ясно. Еми така или иначе играя доста с Дайнамайк. Да му изберем някой на него. ПСЖ, сериозно ли? What? Не, ето този ще взема. Айде. Тенго. Направо го слагам. Продължаваме. Тай нещо яко бе. Айде, искам нов герой. Не че имам време да играя, де, но това е друг въпрос, леле, колко много пари. А така. Ще мога и да му купя онова. Епик. Бум, пари. Нямам що. Оп, оп, отключихме Нани. А не, не го. Съвсем мъничко. Нямам думи. Още джемове. Хайде бе. Не ви искам парите. Мале, това как бъгна. Ей, колко много точки събрах. Така. Включихме Нани. Сега да видим кой друг герой ще ни позволи да събираме. Митик. Тара. Този нямам идея кой е и този нямам идея кой е. Дайте да ги пробвам набързо. Този не си спомням да съм го и виждал даже. Аааа, с залепващите. Този гнусния. Пута му, какво прави? Хвърля много от такива. Добре. И този, на който няма да му произнасим името, защото 100% ще го кажа грешно. Този хвърля отрова. И това какво е? Отрова също. Не ме кефи тоя. По-скоро ще взема този, тъй като Тара е стар герой. И този може да е стар, но не е по-стар от нея. Така че нека вземем него. Ето така. Пък и бързо ще го съберем. Няма да отнеме много време. Моля, супер реар. Айде, дай кинтите. Оп. Нямам късмет аз. Май вие сте ми взели късмета. Ново пинче. Епик. Пари. Аз доста джемове събрах обаче. Ехе. 89 джема. Добре. Отиваме на Дайнамайк. И е време да го нацепим на животно. Айде. Бум. Добре. Стана страшилище просто. Трябва и Сърж да вдигам, защото и той е много добър. Така че нека започнем и него да го вдигаме. Ето така. Отиде на 10-то ниво. Което значи, че вече мога да играя ранкет с него. Ще вземем супер реар гир. И... Това струва 2000, нямам пари обаче. God damn. Това е много добро. Трябва да го отключам. Пари от него.
Добре, взимаме го. Къде отиде? Ето го. Let's go. Седи му апгрейда на макс постоянно. Дори и да умира. Супер. Ами, да продължаваме с игрите. И следва Gem Grab. Време е да изпробваме Dynamite ни. Колко зловещи ще бъде сега. Пайпър. О, моля ти се. Вземи нещо сериозно, моля ти се. Не, че Пайпъра не е, но в близки битки пича няма да избере и сега ще провали играта. Оф. Браво. Хейст. Окей, пак ще го взема него. А, това не е ли същия? Dynamite Cold. И това малко страшилище. Олеле! Здравей, приятел! А той нещо се зарежда! Добре, не знаех. Оп, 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 оп. Падат! Долу! Гледайте как се наредили само! Ей! Така! Озубявам! Ей, то това е много кратко, бе! Нищо, нищо, нищо. Те бият нашето, обаче аз бия тяхното. Ей, Сладур. Къде си мислиш, че отиваш? Гледай го как ми ги доджва. Проплеер такъв. Ай сега и тебе и това. А така. Казах ли ти? Оле, ние загубихме. О, няма да коментирам нашите какво правят. Те буквално не са се били, те само са блъскали. Плюс едно. Срамота. Ох, пак ли Броу Боу? Та му се не види. Добре, това е последната ранкет игра, след което отивам да играя малко шоудаун. Имаме танк, 11-ти левел. Този пич какво ще избере? Колд. Добре, супер, супер и той може да руши. Той е... Защо сме ни на другия герой? По-добре да беше взел бъс. Нямам представа кои са тия двамата тия скинове. Просто много шарено е всичко. Тук има ли някой? Има ли някой? Те всички бяха там. Добре, време е да им щупим оградите. Оп. Оп. А, е, опри му е май. Така. Този какво прави стопката, бе? Време да го приспим. Вай къде я хвърли, вай къде я хвърли. Включвам това. Ръдни, ръдни, ръдни. Удари гол, айде! И не успях да умра. Идеалка, идеалка, идеалка. Я да ги... Гледайте, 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 леле, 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 леле. Как ги приспах. Заминаха май. Айде гол, браво, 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 браво. Тия са ни твърде лесни. 45 000 демидж. What the fuck? Айде, бронз 2. И тук минахме доста неща. Ууу, за 8 победи на ранкет ще ни даде 1000 експи. Ще ги направим. Но нека малко шоудаун. Какво ще получа? Скин? Ууу, добре. Ама това пак е на Dynamite. Не, няма да го използвам. Взимаме Soul Showdown. И взимаме Dynamite. Айде. Да видим колко сме добри на соло. Защото отборно е съвсем различно. Оле, майка, мане, мане, мане. Къде ме пати въгъла? Не. Аз с този нов скин си помислих, че хвърлям по две гранатки. То просто така изглежда. Поне ще се нафармя. Ставам тук един графит. Идвам за тези горе. Отивам да се бием. Аз трябва да го засипям. Ще си пазя гаджетите за по-натам.
Този умира. Така. Как го плъвнах. Опа. Добре, за този ще ми трябва това, че... А така. Не! Аре, умри, бе! Браво, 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 браво. Хванах го на къс пас. Сега. Шоудаун. Срещу аш. Изи пизи. Айде лягай, бе! Долу! Айде на точките. Газ напред. Оле ли? Тези изглеждат по-страшни. Или просто имат повече козметики, не знам. Мале, забавих се с това. Айде към горната кутийка. Този мап ще е доста... Този мап е доста подходящ за бъс, между другото. Леле, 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 леле. Миличкия. Какво прави той, бе? Какви са тия колци? What? Holy Jesus. Нямам представа какво прави това. Ама нещо се насочиха към мене. Не ми харесва. Трябва да бъда внимателен. Могат да се крият навсякъде някакви гадове. Ето тук е един колт. 7 човека са и всеки се пази на тия точки. А така. Този можем да го приклещим. А така, бийте се, бийте се, бийте се. А така. Този има доста тегъв реген. Все още 7 човека на 7. Оп, дайте малко да му помогна на това момче. О, не. Не, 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 не. Ааа, не ми стигнаха до там. Шит. Съсипаме, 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 съсипаме. Реген, реген. О, не. Много грешно се превъртя момчето. Това без да го коментирам, умирам. Лоша игра. Вой къде ме пусна? Има само една кутийка и сега ще се реванширам за предната загуба. Айде. Давай, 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 давай. Ама само с една кутийка няма да бъде никак приятно. Е, дядо, ти къде си мислиш, че отиваш? Колт, разкарай ми се. Сега ще го бия тоя колт. Не ми изглежда добър. Стой далеч. Това е мое. Там виждам още един. Ама не знам дали няма някой в храста. Първо да го обезопасим. А, това къде го хвърлих? Много лошо. Този го приспивам. Добре. Много лошо отхвърлих, но... Нищо. Този пауър ъп си го пазя за финала. А, ето го финала. Добре, добре. Лягай. Тези двамата явно се самоубиха. Айде към една от последните игри на шоудауна. Така, след тази игра сменям Dynamite с Search. О, перфектно. Тики. Котенце. Доста интересно. Е, е, как се сплитнаха тия така? Този може ли да го уцелям тук? Не. Искам да му се заям само. Оп. Ще вземе и тази кутийка. Мога ли да... Браво. Красота. Ей! Ааа! Ти ли си, бе, приятел? Я се разкарал тука. Как му я взех? Пайпер? Сбяга. Ей, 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 само не ме стрели, само не ме стрели, че ще си изпатиш. И ти, принцесо, и ти ще си изпатиш. Лошо, не я оцелих. По-важно ще обаче е то да оцеля. Не съм си използвал стъновете. Ей, сега. Едно пауър ръпче, този ама ще свърши работа.
Оп, още една жертва. Ау, бягам. Не, маля, ако ме беше уцелила. Бре, Пайпер падна. Колт. Този дали не го... Не. Добре, мъртъв е. А! Умирам. Повече рейнч има изрода. Нищо, второ място. Връщаме се, отваряме този стар дроп. Нищо интересно и отиваме на сърч. Попнах се. Споко. На соло. Интересно. О, емзито. Ей. Гадурия такава. Ела. Дай на майкче. Ще играх с тебе. Не. Не ме оцели. Не мога да оцеля никой, бе. Още ми е къс. Сърджа в началото е... Добре, мъртъв. Аха, добре, супер. О, не стъдна ме. Не! Ле. Пръснах ли тебе, мизерник? Не мога да си кажа думата. Ела тука. Не оцелих. Що се биеш? Вместо да се регеннеш. Ненормални такъв. Аз пък съм и един кривак. Трима човека сме. О, не, този има също доста голям рейндж. Трябва да го нацеля, за да пауър ръпна. Ау! Ела тука! Прасенце! Ела, прасенце! Дай на майк! Аз съм в средата. Този може да... Какви съм от тия са... А той така се казва. Добре, супер. Идвам. Ти с кой ще се... Таковаш, бе. Айде, падай ти, бе! Дебел! Той е по-малко купи, ама... Ще го вдигам, няма какво да правя. Мен лично супер много ме кефи като герой. Оу, нямам нито едно кашонче до мен. Играта видя, че ги пръскам и... О, този супер много го мразя. Гарвам, проклет. С тия зарази... Много е досаден. Взимаме тази кутийка. Трябва ми още малко демидж, за да мога директно да ги убивам. А не така да чап... А не така да чакам едно зареждане. Олеле, кой е дал на тази мечка да яде толкова много? Това ще бъде проблемно, бих казал аз. Тя се разкари от мене. Ти нямаш много рейндж, ми се струва. Ама я съм един точен... О, не. О! Не. Моля те, убия. Още пауър ръпна и тука. Че нямам кутийки. Това ме се сипа. Боли. Ела. Спайки! Стига си пръскава, лана сам. Умря. Нямам думи. Обаче аз съм с най-малко. Този ако ме лутне, мисля, че съм дед. Няма да успея да реагирам. Мале! Добре, аз успях, ама... Видяхте ли как ме изчака мизерника и замахна? Пубе! Тука имаме стар дроп. Имаме това, парички, още парички. Още един стар дроп. Спрейче, което не знам как да си заменя от... Което не знам как да си заменя с останалите. Още точки. От това е на 1900, защото е митик. Ясно. Еми, добре. Добре, ай сега да довършим ранките, защото имахме да направим още 3 победи. И да ни даде това 1000 XP. И както видяхте,
Аз минах половината Brawl Pass за един епизод. Това си представям, ако седя да играя повече, за един ден ще го мина. Айде, момци! Гадория. Не знам кученцето ни какво прави. Директно започвам с тъм, който не беше оцелен. Колд, пак ли бе? Пак ли Колд? Тия завъртания, колко е гаден. Добре. Бърлиут. Наша ще го прави. Този ми избегна стъна заради... Е, не. До сега... Много лошо представяне бих казал. Убивам ли го той? Не. Ей, сега обаче. А, what? Така, загина. Този загина. Айде на джемовете. О! Ще го доджаш ли? Доджна го. Пубе! Леле, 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 леле. Какви си тия метеори, бе? Надолу, братчето ми, надолу! Беги, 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 беги. Нямай. Оцеля. Добре, пазим те, пазим те. Не се притеснявай. Убивам. Аз дори не съм си заредил това силничкото. Браво, GG. На косъм беше да ме заколи, иначе пирата. Този е с 9000... Аз съм аз. Това съм аз! Не, няма да коментирам. Мега безполезен съм бил. Браво, бол. Добре, тук пак си иска Dynamite, иначе щях да взема Search, ама... Аз забравих, че го ъпнах, за да играя с него и накрая не играя с него. Едгар, да ги съсипеш, братчето ми. Елпримото мисля, че ще е безполезен. Сега тук ли ще са или от другата страна? Повечето бяха от другата страна. Този прави завъртането. И аз му съсипвам живота. Ето така, мъртъв. Това е нещо друго. Това да го щупим. Не ми е за демиджа, но те имат сърч. Въй, дано нямат онова, дето аз си взех за запазването на пауъръпите. Край, караха ни май. Да, Едгар няма да опази сам. Леле, леле, това добре, че... Добре, че реши да пауъръпва вместо да вкарва. Ела тука, бе. Ей, сега ние ще им вкараме. Чупим им тази ограда. Не видях дали го има това. Топката е в мен. Удар отдалеч. Абе, то ми... Наша ми взе топката. Плюс. Така. Бой, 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 бой. Не, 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 не. А, what? Не си включи хвилата. Вкарвай, моля ти се. Изпуснахме и ние и те много големи възможности. Аз съм си включил лута. What? Кога бе? Е, това трябва да го активирам. Пази се, вкарвам. Абе, момче! Преди един гол така ми спасихте вие. О, там стъмнах. Добре, е сега, уста топката, уста топката, уста топката. А те имат такова. Умри, бе. А, добре. Долу. Взимай. Поне ако не друго демидж, ще имам доста. И то много, много доста. Той умира. Долу. Долу. Бум. Даже гол! Леле, няма да има гол! Ще бием само с едно на нула. Но демиджът ще е на ниво. Гледайте сега. 72 000. И нашият също е с доста. Супер, супер. Айде към последната победа. Която ще бъде на... iBounty. Hot Zone.
Окей. Взимаме сърч. Доста интересна комбинация от герои сме. За малко да не почнем. Ох, ма ние сега трябва да видим в центъра. Да го видим това как ще стане. Аз съм най-малко хелт. Плачевно. Нашия директно си залегна. О, не, това май ще ни бият. Намерисвам и на загуба. Право на бъс. Трябва да ги шибам. За да пауъръпвам. Ето така. Още един път. Седим. Суперзоната е доста наша. С това дето стават невидими, обаче са много опи. Водим за момента. До кога ли обаче? Така. Аре бе, нашите влезте бе! Какво чакаш бе, братле, ти не ги виждаш отдалеч? Аз не мога да максна обаче, то трябва да максна, за да се запази. На 70, тия колко пъти го има това нещо? Тие май са примейт всичките. Не знам. Не знам какво са, но болят. Добре, почти са макс. Само че... Ей, това трябва да е макса вече. Хайде бе, нашите! Реген, 92. Да ги изкараме, да ги изкараме! 99, GG. 7000 демич има бъс. Бах ти за билия. Нокаут, супер. И май не си избраха герой. А, добре. Пак в последния момент, Пайпер. Ако могат да ги играят тия герои, ще бъде гадничко. Да се надяваме, че Пайпер ще ни ги сваля. И ще ни показва къде се намират. Охо! То директно долетя насам и почти ме уби. Един е долу, браво! Това е много добра идея да си вдигна Пайпера. Този е долу. Мале. Те не могат да ни докоснат. И нашия умря обаче. Пайперче! Давай. Браво бе, Сотирис! Така те искам. Местата за криене изчезват. Така че... Сърч обаче не е много добър за тука. Понеже аз нямам време да пауъръпна. Умирам. Чакайте да регеннем. Ето така, особено сега като се чисти, възможно най-лонг рейндж герой. Дай на майка, ще жде пъти по-добре. А този къде точно ти дето има? Ей, е нормалник. Оле, много рейндж. Къс ми е на мене. Знаеш какво, влиза и на тоя. А така. Пауъръпвам и сега вече съм с малко по-дълъг. Той умира. Приклещене въгъла. Пайпер, не рискувай бе! Мале! Уби го и той го уби. Едновременно. GG. Айде, готови сме с тази. И 1000 XP за нас. Вдигаме левел. И сме буквално почти на средата на Brawl Pass-а. А така от този стар дроп няма да получим нищо интересно. Еми, живи и здрави! Хора, пак ви напомням, записвайте се за раздаването към следващият Brawl Pass, тъй като остават 24 дни до него. Ще има още 2 епизода на играта до тогава и в следващите 2 ще може също да се запишете и така шансът ви ще бъде по-голям. Разбира се, трябва да изпълните и условието да минем, аз забравих колко бяха лайковете, но в началото на видеото съм казал така че пръснете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!